Здравейте, така ще дошли на още едно видео на The Clashers. Днес сме с още един челендж. Това е Skeleton Challenge. Имаме и Graveyard. Мисля, че ще бъде много по-добре. Ще ни помогне доста. Вещицата ще ни помогне също за въздушните работи. Бонкулата ще помогне също като дефенс. Затова мисля, че ще бъде този челендж много по-добър от останалите. Имаме един Magical Chest. На много хора излизат по това време някакви легендари честове, супер Magical честове. Надявам се, имам едно празно място, де да бях отворил тези два честа тук. Нали, да ми се падне нещо, но каре, няма значение. Дропвам купи за клан честа, затова почти не ме интересува дали ще спечеля или ще загубя. Само с скелети сме. Сега ще видим какво ще направим. Директ тръгвам с гигант скелетон. После вещица балон и готово. Нали, по принцип. Добре, сега ще пусне си гигант. Ще пусне сигурно. Гигант да пусне, извинявам се, реклами. Вещица. Гръмна бързо. Той не... Бра. Бобкула. Защо тръгна там? Сега ще пусна балон. Първо Graveyard ще пусна и тъй. После балона. За да може тя да се насочи към скелетите. Да, супер. Балон да удари един път стига. Даже и втори път ще удари, май. Супер, супер, супер. Сега ще пусна бомбер. Вещица. Добре. Добре сме. Guards. Сега да видим какво ще стане. Пусна миньони. Окей, no problem. Не видях. Мале. Скелета нарави. Много тъпо стана това Сега ще пусна Giant Skeleton. Вещицата бързо. Стигна до там. Те сега бомбата ще гръмне. Обаче не стана там. Убиге. Добре. Срещу въздушна армия нямаме нищо. Ела тук. Добре. Сега трябва да направим една хубава атака. Graveyard. Балон. Пусна вещица, обаче май няма да стане това, което иска. Дай, бързо. Още един път да удари балона. Ако беше ударил още един път, ще вземе колата. Вещица. Пак реклама. Мале, то на място, където най-много ни трябва да идва. Загубихме. Ако имаш сега бомбкула, можеше да го изпази, ама не стана. Загуба, каре няма значение, без това дропване купи. Екрана печеним. Дай сега. Добре, Legendary Chest не ми излиза, ама от Crown Chest може пак да излезе някаква Legendary карта, ще бъде супер. Така.
Giant Skeleton. Оу! Балон. Сега той ще гледа да изпази, ще кажа. Не изпази. Така няма значение. Балон отиде до там. Работата е, че балон стигна до там. Ела тук. Още един път удари даже. Значи, като гледам, Алгард са най-яките за тест. Той. Ето. Супер. Значи, срещу Тесла, ако сложите Гардс, става много яко. Обаче, ако имате, разбира се, Гардс в дека. Така, удари супер. Между другото, Бомбер е много яка карта. Не смисъл, виждате един удар, още 7 ниво. Представете си, има играчи, които го използват 12 ниво, какво става? Пускам тук си един грейвярд. Теслата. Спарки да се занимава. Миньон сложи това, стана тъпо. No problem. Сега ще пусне Giant Skeleton, а ни пусна. Упс. Такъв е живота. Пускам Giant Skeleton и да бягат. Сега много ми интересно какво ще изпази. Добре. Така няма значение. Добре. Сега, какво ще правим? Грейвярд, балон и скелетон арми. Стигна балона до там, ще стигне. Даже стигна. Удари даже. Супер стана. Сега дай тауъра тук. Пак реклама. На място, където най-много не трябва да излиза реклама. Чакай. Насра се. То заради тези реклама... Щяхме да бием иначе. Ще му стръгна пак. Вещица тук. Той тръгва по същия начин. Аз как да го пия. Така няма значение. Сега ще взема, ще пусна тъй. После така. Днес нали имам бомбер. Ела тук. Хоп. Добре, супер. Добре. Атаката му замина на кино. Обаче ние някакси трябва да го контратакуваме. С балон няма да стане, няма как да оживее толкова грейвярд. Да, супер, това и мислих. Той е насра. Свърши, няма стане. Сега е спаркито ми гръмна, окей, ама... Няма как да стане просто. Толкова да. 0-0. Един краун. Дим кош излезе сега. 5 карти. Ако с 6 май излизаше легендарите, нали? Джемс. Spear Goblin. Minion Hot. Ако беше изляза сега пик, сестата ще да е легендарна, обаче за жалост не стана така. Сега, ако имах много джема, ще да ви отворя също Magical често, обаче не става, няма много джемове. Пък може да трябва за после, откъде знаем. Сега ще му тръгна гигантския Том Бомбер и Грейвярд. Опс. И той, докато тръгне, то умря той. Добре, атаката му не е успешна, обаче ние не можахме да тръгнем като хората. Има ли стрели?
О, сега свърши работата му. Сега ще му пусна едно Skeleton Army. Нямам стрели. И представи си да има някакви такива стрели с скелетончета. Ще да бъде много яко. Аз запусна един Graveyard. Skeleton Army. И готово и реклама. О, супер, не умря вещицата. Аз викам, че умря. О, 1300. О, намалихме бая. Даже замина ли? Замина. Супер. Значи ставало. Сега... Сложи тук бонкулата. Оп. Такъв е живота. Бом! Удари бе. Той те бонкула удари. Така, няма значение. Така... Giant Skeleton. Милион ще пусне сега. Дай. Ето, аз какво казах? Ама стигнал до кулата. Няма значение. Сложих на време точно това. Дай си един газ, да удари балоните, да удари. Дай, удари един път. Карай. Ако бонкулата... Не. Виж кой изляза. Ще дойде, да. Чай сега, ти стой сега, не ми убивай кулата, ти стой. Така супер стана и на двете страни, обаче тук миньоните, какво ще ги правим? Пак е на бонкула. Добре. Сега аз се обърках, не знам сега към коя кула да варя. Без това мача свърши. Както казах, виждате, този дек е много по-добър, както другите, нали, с скелетон дека стана много по-добре. Сега, да, мисля, че 3 битки стигат. Долу коментарите напишете кои чаленджи да направим още, нали, кои чаленджи искате да виждате. Без легендар чалендж, разбира се, защото имам само Graveyard и лок. Нали, няма смисъл. И да, това беше ме днес. Надявам се, харесате да коментирате. Най-важно, град, абонирайте. Довиждане. Приятен ден!